Добре дошли на нашия пилотен епизод на Dirtcast. Знам, че много от вас го очакват с огромно нетърпение. Ето, дойде момента да ви го пусна в YouTube. Имам си прекрасна гостенка. Много държах да стартирам с нея. Сигурна съм, че тя ще бъде на късмет, защото е удивителна, уникална. Тя е изключително вдъхновяваща. Човек, който уж случайно пресече пътя ми, но нищо в живота не е случайно. И аз съм много щастлива, че нещата се завъртяха по този начин, защото след като чух нейната история, която ще чуете сега, аз коренно промених живота си и взех решения, които отлагах от години. Така че представям ви моят любим еднорог Анита Милова. Привет! Много се Добре радвам. дошла. Вълнувам се и аз, че ще започнем подкаста с мен. И наистина много е докосващо да ме избереш за първия си участник. Ще дам всичко от себе си да се представим на ниво. Изобщо нямам съмнения. Ани, всъщност, аз съм много щастлива, защото ти си точно от хората, с които аз обичам да общувам. Амбициозна жена, предприемач, нещо, което е изключително трудно и конкурентно в днешно време. Освен това си и прекрасна и много отдадена майка на две принцеси, които са зашеметяващи, да са ти живи и здрави. Това, което много често срещам в пространството днес, обърнати погледи към различен тип хора. Едни рамки, в които обществото винаги слага жените. Когато си майка, все едно живота ти е приключил. А всъщност, според мен, точно когато станеш майка, ти израстваш супер много и тогава разбираш, че всичко е по силите ти. За мен една майка може да накара света да се върти наобратно. И искам да посветим този Dirtcast на жените над 35, на жените, в които някак си хората спират да вярват. Аз не знам защо, но ние знаем, че една такава жена, подредена, осъзната майка, която вече е станала майка, може да даде огромна стойност. Благодаря ти, че ми сподели твоята история и ми даде тази енергия и на мен. Би ли разказала накратко как протече животът ти така, че от юрист да се превърнеш в създател и основател на един от най-успешните брандове Paint Me, на който аз самата съм луд фен и подарявам на всичките си приятели. Ели, много ми хареса това, което каза за майките. И може би от всички неща, които съм постигнала в живота си, най-смисленото нещо за мен е това да стана майка. Моят живот определено се дели на... Има един вододел. Преди да родя и след като родих. Да. Защото дори онзи ден си мислех, аз имам този проблем да не мога да спра да си мисля по всякакви теми, но незнайно как шофирах и точно това си мислех, колко много всъщност ме промени майчинството и колко е нормално, защото знаеш, много често ти излизат спомени във Фейсбук или някакъв спомен за някаква ситуация просто идва в главата и си кажеш, как мога съм бил толкова самотен или как е можело да изглеждам така, как е можело да действам така, каква съм била, нали? И така малко се ядосвам първоначално на себе си, на изборите, които съм правила. И после си казвам, това е много хубаво. Щом аз сега не харесвам старата Анита, това означава, че старата Анита, тя се известила напред, да кажем, към по-добро, развила се и съвсем нормално да има някакво по-критично отношение към нещата, които е правила на младини, вземала като решения, като тип с кой да се ожениш, с какво да се захванеш живота, да работиш. Решения, които в последствие аз съм преосмислила, защото не мога да ги нарека грешни, нали? Да. Няма грешки, има опит, но аз съм ги преосмислила и всъщност от днешна гледна точка не бих постъпила по този начин с това, което е между ушите в момента, но за това време, да кажем, съм
съм направила най-доброто. И всъщност, докато си мислех как така старата и новата Анита са толкова различни, аз наистина осъзнах, че вододел в моя живот е майчинство. Защото аз съм много обичам така да се противопоставям на статуквото, малко съм бунтарка, Жена с винаги характер. много ми знае устата, както казва майка ми. И преди да стана майка, много се чудех на някакви жени, които раждат и фокус в децата. Аз съм майка, аз съм майка, аз съм майка. Естествено, тогавашната Анита само махаше с ръка. Айде, моля ви се, те хлебарките раждат. Мисля, какво толкова, нали, сте вживяли, какво като сте майки? Обаче, нали, реално погледнато, наистина, живота на една жена много се променя, като стане майка. И всъщност, и там е много хлъзгава материята, защото има жени, които са изключително детецентрирани. Те раждат и това е смисъл на живота им. Те загърбват вече себе си, съпруга си, кариерното си развитие. Имам такива познати, когато бяхме по майчинство, за тях беше изключително нормално да се занимават само и единствено с това какво е яло детето, как са го приготвили, откъде са го свесили, откъде са ги взели тези продукти, как нали му сменили памперса, къде точно се е подсякло, което за мен беше пълен ужас. Аз бях така, между другото, Ми, и говорех, ние се нахранихме, ние се изакахме, ние спинкахме. точно така. Най-ми беше любимо някой да ми каже, вие на колко години сте? И аз казвам, ами на 35. Е, как така? Еми викаме ми тя на една, аз съм на 34. Общо, Да. нали, сме на 35 и сме акали днес, и двете. Много интересен период, наистина. Да, наистина периодът е интересен, обаче аз не успях да навляза твърде надълбоко в него. Не мога да кажа, че първата година се бях филмирала и аз с всичките неща, обаче с второто дете го карах много по-отгоре. И ми беше доста по-спокойно и доста по-щастливо майчинството, въпреки че тя имаше някакъв друг вид сътресения. Но реално погледнато, този период наистина много променя жената и може да я тласне в две различни посоки. Аз се радвам, че мене ме тласна повече след първата година. Много имах чувство, че съм изпуснала от живота. Всички ми се струваше, че се развиват и правят нещо, а пък аз бутам количка и давам пюре. И някакси много ми се искаше да направя нещо повече с живота си. Някакси на това дете да му оставя един пример по-различен от това. Ами майка ти ходеше от сутрин до вечер на работа, която ни харесваше. Тук живееше с баща ти. Хайде, избутахме те, отивай ти в университета и вземай някаква работа да те прави нещастна. И слушай всички какво ще говорят, вместо да слушаш себе си. И така бунтарски аз подходих, както вече казах. След майчинството се върнах в банката. Сега малко предистория, аз съм завършила право в юридически факултет, после издържах изпити за адвокат, вписах се в Софийската колегия, наложи се да се отпиша, защото после постъпих на работа в ОББ и те не искаха да имам адвокатски права, което може би до някаква степен политиките на банките са доста рестриктивни и има своята логика, но работех като юрист. И всички ми казваха как е възможно това. Даже призовкаря, който идваше да ни носи призовките от съда, и аз като сляза да ги приемам там, да се разписвам, той ми казваше, аз не мога да повярвам, че си юрист, ти нямаш нищо общо с юрист, ти всеки път си усмихната, всеки път си супер ведра и така нататък. Потвърждавам, да. Всичките ти колежки викат, да такива сопнати, драскат тук нещо, карат ми се и заминават. И всъщност моята майка твърдеше, че аз трябва да занимавам с изкуство, да бъда актриса. Ама ето, не съм я послушала, за добро или за зло. И след като се върнах след първото майчинство в банката, изключително отекчена се почувствах. Поради самия факт, че докато си по майчинство, поне разполагаш с деня си. Той може да е мега шантав ден, ама си е твой, нали? Общо взето редиш си програмата така, както трябва, както можеш, както намериш за добре. Докато в банката трябваше да съм от 8 до 5 там, независимо има ли ни работа, няма ли работа, колко работа има. Ако трябва да ходя на лекар да питам, мога ли да изляза, мога ли да отида да си платя сметките, спряли са ми телефона. Но то всичко, което работи докато работи и банката и ти докато работиш и си постоянно в някакво такова оправдателно-наказателен режим, институционализиран, както обичам да казвам. Абсолютно, аз му казвам рамката на живота.
Да, тежеше ми цялата тая работа и отидох с една приятелка на рисуване и вино да пуснем малко края. И толкова много ми хареса, че мигновено реших, че искам да си имам такова студио. Както вече казах, аз съм такъв monkey brain, постоянно нещо мисля. Опитвала съм да си успокоя мозъка с спорт, с примерно плуване, йога, бягане, нещо, нали, там да активирам. Но понеже пък тези спортове, те са индивидуални и ти продължаваш тук да си тичаш си и си мислиш, плуваш си и си мислиш и главата никога не изключва. А в рисуване и вино точно това ми се случи. Аз въобще все едно ми отвориха един прозорец на главата и от тук и всичко се проветри, нищо вече не си мислех, нищо ми тежеше. Супер, супер много си починах, не разбрах как са минали 3 часа. Гласях си четвърти да оставам, обаче нали, подкараха ни да си тръгваме. И така реших да го направя този бизнес, успоредно с работата в банката, успоредно с отглеждането на 2-годишно дете. Естествено, появиха се семейни проблеми, успоредно с проблемите. Така, се едно да затапим проблемите, се появи второто ми дете, което тотално там нещата скалираха, защото аз обичам да казвам на моите приятели, които нямат деца, и имат проблеми във връзката си и смятат, че ако се родят дете и проблемите ще се оправят с магическата пръчка. И аз им казвам, значи гответе се за една друга пръчка, тип сопа, но не и за магическа, защото като се появи детето, нещата, ако имате проблеми, те зазляват. Значи, според мен, някой да реши да има дете с някой друг, трябва така да са напаснали, така да са, така, неразделни, защото майчинството изключително много повлиява цялото семейство. Защото най-много повлиява жената, а пък всички знаем, че жената е тази, която е лепилото, за да има семейство, за да има дом, да има уют и така нататък. И реално погледнато, наистина, имаше затресения. Сега, както много добре знаеш, аз съм разведена. Имах изключително труден период, изключително драматична раздяла. Много неща ми се изсипаха на главата. Не смятам, всичките ги заслужавах. Но просто си доказах на себе си, че това да си кажеш, че нямаш избор е всъщност избор. Точно така. Или избираш да си безпомощен, да мрънкаш, да хленчиш и да мислиш, че някой друг ти е виновен, или вземаш отговорност за всичките си действия, защото реално погледно това са твои действия и никой не ти дължи нищо. Колкото по-рано един човек осъзнае, че никой не му е длъжен, включително майка му, баща му, нали, те до някаква степен, до някаква възраст са длъжни, дори по закон да се грижат. До 18, толкова е. Да, но реално погледнато, наистина никой не ти е длъжен и колкото по-малко очакване имаш към другите, толкова по-добре и по-спокойно живееш, защото аз на младите си години живеех с очакванията, че виждаш ли, защото съм имала много тежко детство и така нататък и сега някой ми е длъжен да съм щастлива и айде и мъжът ми е длъжен да съм... И света ти го дължи, и мъжът ти го дължи, да. Така някак си е в главите ни. Да, обаче реално погледнато никой нищо не ти дължи и колкото по-рано го осъзнаеш това нещо и си вземеш отговорността, толкова по-добре си оправиш нещата в живота, защото аз много обичам да казвам, отговорността овластява. Когато ти знаеш, че ти си човека, който трябва да действа, нито чакаш, нито се ослушваш, нито има кого да обвиняваш. Ако нещо не се случва, значи имаш инструмент да се справиш, действаш. Много ти благодаря, че си толкова откровенна, защото една от посоките, към които исках да поведа този разговор, е точно тази. Тъй като членувам в различни групи и забелязвам изключително много момичета, може би над 70%, които в момента са в един такъв стрес, какво би се случило с тях, ако те останат без мъжа до себе си. Точно за това започнахме с идеята, че обществото някак си се опитва да ни наложи, че жената, ставайки майка, става беззащитна. Това е точно обратното. И това, което е моята цел, давайки трибуна през този подкаст, е именно това, да покажем на жените, че могат да бъдат силни и избора винаги е в техните ръце. Не едно дете няма да закрепи
разбитите взаимоотношения. Това не е добро решение, най-много да създадем и нещастни деца. Но ти си пример за една жена, която, осъзнавайки своята сила, е избрала да се бори сама с две деца в момент, в който за нея има една опция. Ти си майка, стоиш си вкъщи, нямаш право да се бориш, нямаш силата да се справиш и изобщо даже нямаш право да бъдеш амбициозна. Кога в обществото се наложи идеята, че мъжете не харесват силни и амбициозни жени, защото аз виждам обратното, между другото. Един успешен мъж цени жената до него да е стойностна, да бъде амбициозна, да му бъде равнопоставена. И тук излизаме от клишетата, които също са много модерни, че жената трябва да бъде допълнение. Не мисля, че има мъж, мислещ, който би искал до него да има жена, с която не може да си каже две изречения. Нали? Аз такива мъже не познавам. Та в този ред на мисли, смяташ ли, че жената може да има силата, всъщност ти си доказателство за това, но какво би казала на тези момичета, които вечер плачат в леглото си и треперят, защото си мислят, че те няма да се справят сами, въпреки че човека до тях не им дава нищо? Постоянно съм свидетел на такива взаимоотношения. Аз не искам да бъда с него, не съм щастлива, не се чувствам добре, обаче няма какво да направя. Как ти излезе от това състояние? Как се излиза от състояние? Обикновено, кога човек взема вече кардинални решения, като му прелее чашата. Вече като не може повече да търпи. Защото аз съм имала много нощи, в които се обръщам на другата страна и плача. Имала съм много дълги периоди, в които съм се чувствала неразбрана, неподкрепена. И дали аз не съм ги комуникирала правилно или отсреща няма кой да ме чуе, това няма никакво значение. Аз бях твърдо убедена, че съм нещастна и или се оставам тук, разболявам се и гасна, или стягам чоколата и потеглям, защото реално погледнато аз също нямах кой знае каква сигурност. Даже аз си мислех, че имам сигурност и нещата толкова в отсрещната страна агресираха и напуснаха всякакви правила на здравия разум, нали, че в един момент моят живот беше направо, аз чувствах изключително застрашена, все едно след мен се води атентат. И дори на този етап да смятам, че да, човек от среща бил изключително наранен и най-вероятно не е имал ресурса да прави друго, освен това. Аз оправдавам всички. Това е големия проблем на емоционалната интелигентност, че в един момент никой не може да се разсърдиш. Когато достатъчно дълго работиш със себе си и достатъчно неща научиш и прочетеш, тогава вече ти става много трудно да се сърдиш на някой, защото ти виждаш, че той има този ресурс, има този капацитет от знания, от способности и от емоционална интелигентност, че той повече не може да направи. Любимата ми книга, която доста трансформира живота ми, е на Луис Хей, която се казва "Излекувай живота си". Там точно това се казва. Точно така е устроен живота и точно това се случва, че хората обикновено в дадена ситуация правят най-доброто, на което са способни. И когато го прочетох това нещо и се замислих и си казах, да, аз нямам ситуация, в която съм си казала, мога да направя това много добре, ама ще го направя на 50%. Или ще го направя по-зле и така нарочно. Обикновено хората правят това, на което са способни, те не знаят друго да направят в случая. Но както и да е, аз наистина не смятам, че има нормална жена, която ще вземе да направи това, което аз тогава направих. С 2 деца, бебе на 10 месеца, се изнесох на квартира, не защото нямам право да му взема апартамента, а защото исках да си взема децата. Исках да докажа, че те са установени, живеят при мен, така нататък, защото и такива неща и заплахи. Чух от сорта, ще изкарам незнайно това, ще взема децата. Да, това се случва. Това също е част от страха. Много хора, много мъже в своята безпомощност започват такива инструменти да използват и срещу майките, които, честно казвам, на мене тогава мозъка ме болеше, сърцето ме болеше. Аз не мога да се представя, че някой ще ми вземе децата.
И се изнесох на квартира и живях там. Още вземах майчинство, си спомням нещо добре, че капеше от бизнеса. Общо взето се опитвах просто да не фалирам, децата ми да оживеят физически, аз да целия физически да не фалирам, някакси така. Бях като сторъката шива. Всъщност няма да забравя, майка ми дойде в квартирата, погледна ми и каза: как ще го правиш това още толкова време? Ти правиш толкова много неща, че аз не знам откъде имаш енергията за тях в момента. А когато си натрупал умора, как ще го правиш? Не знам, разбираш ли, за мен тогава вече нямаше никакъв път назад. Всеки ме пита: добре, какъв път виждаш напред? Викам: хора, аз напред не виждам нищо. Назад съвсем нищо. Значи, стена, аз няма да се върна назад. Няма никога да се върна там, откъдето съм тръгнала. Дори да съм имала някакви моментни колебания, просто после нещата с отношенията и другите неща, и нещата, които ми се случиха и ми се причиниха, те ме бетонираха. Аз там няма да се върна. Няма да търпя никой и нищо. Ако трябва, ще си налягам парцалите, ще развивам още един бизнес на 2 места, ако трябва, ще работя, на домна работа, ако трябва, ще взема. MLM не е някакъв бизнес, се захващам, но няма връщане назад. И за мен това, когато на някой му прелее чашата, той няма никакви съмнения. Но съвета ми към повечето жени, ако не търпят мъжа си, да не действат като мене така през глава, защото аз съм рядък случай. Наистина. Бързо изтегнато. Аз не го казвам в някакъв да се правя на много готина, просто рядък магаре. Няма, той не знам как точно съм устроена, но не е добре. Не е добре. Всеки си има специфики, нали? Не е добре как толкова силни. Да. Но за да не изтърпя цялото това нещо, което на мен ми се струпа на главата, трябва тези момичета да не се фокусират толкова в отношението на мъжа им към тях в момента. Трябва да се фокусират в това да развият себе си. Да развият паричен поток от 1 или 2 места. Ако ходят на работа, много подходящо примерно захванат нещо като Oriflame, което да им прави доход, да го стабилизират, да го увеличават. И когато вече имаш финансова независимост, тогава можеш да си позволиш наистина да се отделиш и да се развиваш, защото много енергия дърпа едно такова съжителство. Ти можеш тази енергия да я вкараш в учене, в преквалификация, в доквалификация, в захващане с нови проекти. Примерно то тук ще стане като някакво продуктово позициониране, в Oriflame, включително и в други компании подобни, има много програми, които ти се дават про-бонус за личностно развитие. И при мен, според мен, по този начин хората израстват. Когато ти вече финансово можеш да се стъпиш на краката, не се притесняваш до такава степен от кого зависиш, защото ти ставаш все по-независим. И то колелото се завърта и става малко лавинообразно. Колкото повече търсиш, намираш информация, търсиш работа, правиш, работиш, създаваш проекти, създаваш контакти, толкова по-бързо нещата се завъртат и вече се стига до една такава финансова стабилност, до една увереност в себе си, която ти позволява да продължаваш напред. И то е малко заразно. Аз вече станах тотален работохолик на мене. Да, аз те виждам. Не стига само това, после искам още нещо и още нещо. Но за мен това е съвета. Както ми каза една брачна консултантка, при която ходихме преди да вече нещата тотално да ескалират, тя ми каза: добре, окей, не си щастлива в брака си, няма ли нещо друго, в което да си щастлива? То щастието не винаги е в отношенията с мъжа ти. Някой път, колкото повече се фиксираш там, толкова по-зле става. Намери си твоето щастие, намери си твоя приятелски кръг, намери си твоята работа и стабилизирай и себе си, и паричните си потоци, и затвърждаваш, и в един момент просто реално преценяш, може ли си този човек, не може ли. А много често се случва така, че пък този човек отстрани те гледа и си казва: ето, тя виж как, тя вече е готина. Защото някой път може пък и жената до него да му се строя смачка. Промяната е много важна част от пътя и всъщност това, което казваш и аз разбирам, е, че щастието е в баланса, баланса зависи от нас.
По повод Oriflame, понеже спомена 2 пъти, нека да обясним на хората защо това се случва. Не е продуктово позициониране, но ние с теб се запознахме, всъщност за втори път се видяхме, тъй като ти беше гост, лектор на едно събитие на компанията. Аз самата си партнирам с Oriflame вече 13 години и тук провокираш един много интересен въпрос в мен. Сред хората има един негативизъм и неразбиране към мрежовия маркетинг. А всъщност той работи успешен, изключително успешен модел в целия свят. MLM е бизнес, който може да даде на една жена не просто стабилност, а и зарастване, международна кариера, признание на световно ниво. Какво е твоето мнение? Защо според теб масово има такова неразбиране и отричане на този бизнес и то от хора, които дори не са попадали в тая среда, тъй като ти ми сподели, че това, което най-много те е впечатлило, е средата. Колко интелигентни хора и семейства, цели семейства с децата си развиват този бизнес през това да дават на хората и да им помагат да добруват. Защо има такова мнение, че това не работи, че това са пирамиди, че му е минало времето на мултилевел маркетинга, след като имаме реални доказателства не на един и на двама, а на стотици успешни хора вече и в България. От много години е това. Защо е този негативизъм? Честно казано, аз наистина не го разбирам. Както ти споделих и на теб, аз след вашата конференция бях супер хайпната 4-5 дена, си живеех там на сцената и сред вас. Всички ми се сториха толкова адекватни, толкова интелигентни, усмихнати, ведри, хора с настроение. Изключителна среда. Аз бях изключително впечатлена, защото, както казах, ние, когато не ходим на такива събития, когато чуваме само от някъде за било то Oriflame, било Amway, било какви бяха LR, по някакъв начин всеки си мисли, той тук сега ще ми пробутва някакви неща, иска да ми продаде, да изкара пари. Все едно, го няма това в магазина, ти само отиваш и си ги даваш парите, пък тук някакъв човек седи срещу тебе, отделил си от времето, обяснява ти надълго и на широко кое ще свърши работа, как ще свърши работа, откъде е дошло, с какви сертификати пристига и така нататък. За мен, аз се убедих преди няколко дена, пуснах един пост във Фейсбук, който се изля супер много, хейт, че съм била подкрепила там президента на изпращането му пред президентството. Леле, какво ми чуха ушите. То, да не го чуха, аз го видях там по четири. Хора, които аз не познавам. Този антагонизъм български, това, как да кажа, и на мен и на Вуте да ни е зле. Все едно някаква завист, че човек отсреща прави нещо, иска да постигне нещо, обаче той другия го мързи и сега защо пък да не плюе? Някакси българите имат тая черта, която аз изключително много не харесвам, да мързелуват и да философстват. Знаеш ли кое ме стряска много мен? Мен ме стряска факта, че наблюдавам под постовете, тъй като няма какво да си кривим душите, социалните мрежи се оказаха изключително силен генератор на взаимоотношения, дори по дигитален начин. Това не може да бъде отречено. Това, което мен ме стряска, понеже съм човек, който изследва феномена на дигитализацията, все пак аз съм на над 50 години и за мен е много важно да оцелявам по правилния, по качествения начин, да бъда конкурентно способна, по-скоро с мисленето си и уменията си, на този пазар, на тези времена. Забелязвам изключително изливане на негативизъм от жени към жени. За мъжете не искам да коментирам. От мъже към жени. Има го, да. Аз вчера бях свидетел на такава случка. Чакаме пред банката. След нас вадим дебитна карта на моя син, чакаме на банкомата да я активираме. Има опашка, в банките е лудница. И зад мен има една жена, която беше застанала малко по-настрани. След нея има мъж.
И банкомата се освобождава, който е до нас. Тя тръгва и мъжа почва да вика. Ама аз съм преди вас, вие на какво го направихте тук? И тя се обръща и казва, моля ви се, аз съм тук от 15 минути. При което той така брутално я напсува. Аз съм там с сина ми, когото уча на уважение към всяка жена. За мен майките са създателките на мъжа. Аз държа моя син да бъде уважителен към всяка една жена. Това, на което го уча, че от уважение никой не е умрял. И пред него се случва това брутално, нали, естествено, че няма да го повторя, но аз само стоя така, гледам и казвам, не, това не може да е истина. Дори и да си ти наред, какво ти прече като мъж ти да кажеш, заповядайте, отстъпвам ви място. Къде изчезнаха тези взаимоотношения? Защо се случи това? Какъв е твой прочит? Това е нещо, което много ме тързае. И нещо друго, хейта е страшен. Просто всеки има право да бъде такъв, какъвто иска в социалните мрежи. Аз самата имах големи войни вътре в себе си. От 6 години съществува проекта Dirtcast. Тогава съм била още зайче. И тръгва сега. Тоест, аз се притеснявах от това какво ще кажат хората. Аз съм на 50 години, нали? Била съм на 45. Аз фъфля, не мога да говоря правилно. Нали си казвам, сигурно ще ме сринат. И в крайна сметка обаче, аз съм като тебе от Зодия Магаре и си казах, ако можеш дори на един човек да помогнеш, да го усмихнеш, да го накараш да се чувства добре, а пък и ти самата да се забавляваш, направи го. Затова не разбирам този хейт. Как може една жена да иска словесно да унижи друга? Как може един мъж вместо да отстъпи място да те напсува? Отделно той показва пример на моя син. Ние забравихме, че тези деца са нашите. Те не са само моите, не са само твоите. Тези деца са нашите на обществото. Кога според тебе ние загубихме лицето на човечността? Можем ли да намерим някаква основателна причина, с която да си кажем, да, нали, има резон. Може тези хора да се държат по този начин. Аз видях този пост, за който говориш. Да. Много се забавлявах се. Просто така се смях, като те гледах. Аз го приех като забавление. Обаче после стана страшно. Каква е причината според теб? Аз нямам никакво обяснение за това нещо, защото аз дори... Как да ги разбера, като не мога да им падна на нивото? Аз, за да го разбера, защо е толкова нещастен, трябва да му вляза в обувките. За мен е генерален проблем на българите е точно това черногледство, което казах, което според мен то е насъдено много отдавна. Защото, хайде да се окажем честно, докато в Англия са имали метро и са пращали кораби по целия свят да изследват, са ходили до Индия за подправки, за какво ли не, тук нас турците са ни шибали с камшиците и са се молили, нали, жените им да не ги отвлекат и изнасилят, децата им да не ги вземат, не знам си какво. Едно, как да кажа, черногледство. И то ми е, според мен е насаждано с... Нали ги знаеш тези българските приказки? Много хубаво не е на хубаво. Аз не съм им голяма фенка. Такива, как ще си им фенка? То няма нищо фенско в това нещо. Абсолютно. И ако кажеш, нали, че по комунизма е имало някакви шпиони, слушатели и малко хората са притеснявали, че ги гледат и ги слушат и нещо може да им се случи и постоянно има някой донос, демокрацията се е ноги от прищи, те да са си просто така да си се изразяват както си искат абсолютно безнаказано и няма кой да ги спре. И аз някак си не знам защо са толкова обезверени, особено по малките населени места. Има много готини хора, обаче виждам, че масово там има повсеместна деградация. На целият този интернет, социални мрежи и изкуствен интелект, те вместо да го използват да научат нещо, те го използват да дърсат злоба. Добре, а това не е ли личен избор? Доколко да позволиш това да влезе в живота ти? За мен всичко е личен избор. Обаче нещо друго от това, което говорихме на конференцията на Орифлейм, ако се сещаш, средата колко е важна. Абсолютно.
И според мен по малките населени места по-будните хора се дигнаха, отидоха в по-големите градове. Те от големите градове, както аз съм от Велико Търново, ще се води голям град, дойдох в София, на мен Велико Търново винаги ми се е струвало изключително малък град, защото там всеки обсъждаше, всеки имаше мнение. Общо взето, ако се набиваш на очи, дори да няма с какво те коментират, пак те коментират. Примерно колко си кадрава днеска. И че от някъде си минала, и че с някой си говорила. И за мен е малък град. И аз дойдох в София. И в един момент хората, които имат някакъв стремеж да растеж, за трупане на знания и така нататък, изтеглят по големите градове, по малките остават. Аз виждам какво стана във Велико Търново. Ние се изнесохме от Велико Търново, отидохме във Варна и в София. Пристигнаха от малките градове Павликени, Самоводене и така. И отивам си в града и се чува едно мякане, една реч. То е ужас. И не знам, просто за мен има не само в България, световен мащаб се провежда една политика по дебилизация, според мен. Съгласна съм с тебе, защото... Ти представяш ли си, вчера отивам там на една процедура и ми правят процедурата. И жената, която ми я прави, ми казва: еди, коя си беше при мен, дето е била в Big Brother. И аз: дето е била и в черешката на тортата. И аз съм. И дето еди къде си е била. Викам: извиняй, обаче аз тези глупости не ги гледам. Аз нямам нито един епизод изгледан на Ергена, нито един на Big Brother, нито един на някакви черешки и не знам се още какви. Кой за Бога те кара да гледаш цялото това повръщано през телевизора си? Някакви хора с техните глупави разсъждения, с техните интриги, с някакви тъпи закачки, абсолютно. Абе, пуснете нещо, каква книга трябва да прочете, пуснете нещо. Не, това няма да се случи, просто защото няма да има кой да ги гледа. И после се чудиш, яйцето ли е първо или кокошката. Зрителя ли простак и трябва да му се прави съдържание за прости, или от просто съдържание всички го пяха, защото не знаят вече да го спрат този телевизор да отворят една книга. Аз съм в тотален потрес. Нали това? Айде, аз съм в другата крайност. Обаче за мен хората изключително много не искат да работят със себе си, не искат да се развиват и деградират. На мен много ми харесва това. Да се развиваш, ти си деградирал, дори да стоиш тук. Ако не отлепеш постоянно нагоре, ти пак деградираш. Това е много работа и затова малко хора избират да я вършат, но тъй като заговорихме за средата, всъщност това, което ме промени и ме измъкна от това, в което боксувах и аз. Мисля, че всеки минава през такъв период на избор какъв човек да изгради от себе си. Преди да вляза в тази среда, нека да кажем на хората, че аз съм завършила облекло, аз съм шивачка, не съм ядрен физик, както обичам да се шегувам, много исках да уча, бях от семейство, в което нямах възможност, наложи се да изляза да работя, за да подпомагам финансово семейството, не за да изграждам и да сбъдвам собствените си мечти, така че ми беше доста трудно, но аз съм виждала това като пример в моето семейство и повтарях това. До момента, в който попаднах в тази среда в мрежовия маркетинг и видях едни хора, които са изключително амбициозни, интелигентни, начетени, а това, което безкрайно много радва душата ми към днешна дата, е, че в тази среда аз общувам с изключително много млади хора. Това ми дава огромна надежда за света, който ще оставим след себе си, защото аз имам син, който е на 18 години. Не вярвам, че има родител, който иска детето му да живее зле. Аз това не мога да го приема в главата си. Затова много вярвам в силата на жените, на майките, в това, че те могат да подкрепят и да побутнат, ако щеш, децата си в правилния път. Нашата задача е да им създадем финансова култура, да им бъдем много сериозен пример. Аз промених живота си благодарение на това, че станах майка. Когато се роди Деян, той се превърна в моята мотивация да не искам да живея от 8 до 8 на работа, без почивни дни, нервна, изморена, без да имам някакъв светоглед богат, с който да споделям с него, без да му бъда пример. Това за мен не беше живот със смисъл. Така че можем ли да кажем на жените,
които са търсещи, които са амбициозни, които вярват в себе си, защото няма да се лъжем, без да вярваш в себе си е невъзможно да променяш обстоятелствата и света край теб. Можем ли да дадем вяра на тези жени, че и в България можеш да си изградиш качествен, стойностен и финансово стабилен живот, защото възможности има, но е важно ти да им дадеш шанс. България за мен е най-подходящото място за правене на бизнес, за гледане на деца, за създаване на семейство. Аз не смятам, че на България нещо има. По-скоро на много голяма част от българите има нещо на мисленето, отколкото на България като държава нещо да има. И данъците са ни добри, в Европейския съюз сме. Абсолютно цивилизована държава. Ето и Шенген вече. Ние сме абсолютните европейци. Нито сме някаква тъмна Индия, нито Африка, нито тук ни кацат комари или умираме от рота вируси. Ние си имаме абсолютно всичко. Въпрос на гледна точка, въпрос на избор, въпрос на хъс и на желание. Много хора остават точно в такава среда, която ги обезверява. Малко по-бунтарски дами. Това мога да го кажа аз. Аз съм се опълчила на майка ми, на брат ми, на бившия ми съпруг, на който мога да се опълчвам, когато съм с ясното съзнание, че те не ме разбират и това не означава, че тая работа ще ме спира. Защото, реално погледнато, като станеш майка, има и нещо друго. Твоето дете ще се научи да бъде щастливо, ако те вижда щастлива. Ако те вижда огрижена, разтревожена и така, някак си психирана, то ще стане точно такова, каквото е видяло. И ако по някакъв начин трябва тези деца да ги възпитаваме, каквото искаме да възпитаме в тях, първо трябва да го възпитаме в нас. Дисциплина, отговорност, морал, добро отношение към хората. Да бъдеш добър. Примерно, идва моята дъщеря и ми се оплаква: мама, в училище еди какво си, а тя певица, изявява се, открива там всякакви възможни събития в училището с песен. Малки почнали да злобеят, писали там нейни бележки: искаме Бориса да умре, искаме да знам си какво, малки деца. И тя ми го казва това и аз съм такава: мами, ти не си разбрал. Аз въобще не мога да помисля, че такова нещо може да се случи. Да. И следващия момент, в който, нали, вместо как трябва да реагира на това, аз казвам: виж какво, прости ми. Те не знаят въобще какво правят и че го правят на себе си, защото когато ти използваш такива думи по отношение, някои те се връщат като бумеранг. Просто им прощаваш, забравяш и никога не им отвръщаш подобаващо по този същия начин, защото тези деца, това са го чули някъде от техните родители. Какви да станат? Същите като майка си, като баща си. Аз се възпитавам да е като мене. Да е над нещата, да е широко скроена, да им прощава, защото реално погледнато, какво могат да й направят тези бележки? Нищо. Даже не трябва да я разстройват. Даже с насмешка, ако може, да погледне на тези неща. Защото децата гледат в нас. И затова, мили майки, които искате да давате пример на децата си, искате да гледате щастливи деца, работете със себе си и се развивайте. Това е като една тренировка в фитнеса. Като отидеш сама, правиш колкото можеш. Като отидеш с треньор и като знаеш, че две очи те гледат, всичко правиш както трябва. Приемете, че две очи ви гледат от сутрин до вечер. Винаги. Две очи ви гледат и вие за тях сте една пътека към живота, и по която те ще тръгнат. И колкото по-добре се грижим за себе си и се развиваме, толкова по-добри деца ще имаме и толкова по-добър начин на живот ще култивираме в тях. Да, има всякакви изцепки. Има хора, които са направили всичко възможно, ама нещо се е объркало. Но това не е оправдание ти да не правиш най-доброто. Така че умерено, нали, не и в другата крайност с мега разлигаването на децата, но аз смятам това, което напреди говорихме, може би до някаква степен отговаря на предишния въпрос с тези социални мрежи. Много хора пренебрегват децата си да си мажат в телефоните. Да. Аз съм виждала как то седи до нея, чака да го погледне, тя е така. И то не е нещо да работи, нали? То се маже Фейсбук, ТикТок. Това ТикТок
не искам да го коментирам, нали, там колко неща има изсипани. И хората седят като някакви зомбита, престрастени са към телефоните си. Ама смъкни го този телефон и си погледни детето. Моля ти се. Ами виж как Определи всяко си едно да нещо покажеш опира до вкъщи. личния избор. И после откъде се появили тези какви локали? Ами откъде? Майка му на телефона, баща му на телефона, цяла вечер не го знаят къде е. Какъв да е? Локалата локал. Псуват се вкъщи, бият се, той излиза навънка и се псува и се бие. Така че Винаги общо ще взето, има такива неща. Въпросът е ние да избираме за нас различното, ако го искаме. Нали? Като цяло няма как, ако живеем в едно общество, в което всичко е перфектно, ние няма да ценим това, което имаме. Просто няма как да ги няма и тези да, неща. Въпросът е хората, които имат някакво критично мислене, хората, които са търсещи, да знаят, че в България има среда, в България има прекрасни млади хора, в България можеш да бъдеш успешен, защото според мен няма значение дали живееш в България или в Англия. Ти винаги си себе си. Ако не можеш да бъдеш успешен в България, ти няма да бъдеш успешен и в Англия. абсолютно. Плюс това Така вече че нищо не означават границите. Ти можеш от България да учиш и да завършиш онлайн в Кембридж. вече да, за щастие, вече света е космополитен. Аз съм във Варна, ти си в София. Ние избрахме да се срещнем по този начин, точно заради това, за да покажем, че разстоянията вече не са от значение. Можем да общуваме, можем да създаваме, можем да учим. Има дигитални академии. Аз знам, че ти постоянно се развиваш и учиш. Много се възхищавам на хора, които избират винаги да дадат стойност първо на себе си, защото това са хора, които винаги има какво да дадат и на другите. Много, много, много ти благодаря за това прекрасно споделено време. Продължавам да твърдя, че ти си един заряд, едно слънце, от което човек може да черпи, да граби с пълни шепи. И всъщност много ти благодаря, че беше толкова откровенна с момичетата, които ни гледат. Сигурна съм, че всеки ще има какво да си вземе, защото истината е, че смелостта може да бъде заразна и както обичам да казвам, за да завършим нашата сесия, ние, жените, никога не сме били обикновени. Няма и да бъдем. И ти си един пример за това. Тепърва ни предстоят срещи с много прекрасни момичета. Можете да коментирате под подкаста, можете да се свържете с мен, да ми пишете на лично съобщение. Ще бъда много щастлива да получим вашата обратна връзка. Обещавам да предам и на Анита вашите поздрави и целувки. И ви благодаря за това, че останахте до края с нас. Прекрасен ден на Ани, която отива на снимки и със сигурност ще те поканим отново, защото аз знам, че ти имаш още много какво да разкажеш, изключително широко скроена личност си, а и трябва да те догонваме. Така че благодаря ти, Ани, прекрасен ден, успешни снимки ти пожелавам и до благодаря. скоро. Мерси. Чао, чао.